Господин, продължава с един много сериозен разговор в студиото с Димитър Тоджаров Шкумбата, който буквално преди дни навърши 65 години, а съвсем наскоро излезе и неговата хумористична автобиография. Добре дошли, господин Тоджаров. Добре заварили, млади мъже. Здравейте. Мъже на деня. Вълнувате ли се от изборите, които предстоят? Има ли нещо по-забавно, което може да се каже като шега в тази посока? Аз се вълнувам, защото няма съсед, който да не се е кандидатирал. Може би днеска се оказва, че само вие, които работите тук, само аз, който си работя професията, може би някои от операторите също не, но цяла България се кандидатира. И аз това видях в Фейсбук. Да, което ме очудва и ме изненадва. Значи, тази длъжност е някакси достойна. И затова всеки иска да стане достоен. Бармани, няма да ги изреждам. От всякаква аз им желая успех на всички. Но в едно село, Лясковец, ми казаха: Шкумба, заради изборите ние си познаваме стария кмет, само той се кандидатира, и отворихме секс шоп магазин. Имаме гумена лопата, гумено виме и гумен кмет. Там го преживяват по друг начин. Съвсем по друг начин. Да, знам. Избори са. Света. Важно е да гласуваме, това вече го казвам сериозно, защото оттам нататък моя глас ще даде възможността на някой достоен кандидат да направи това, което всички искаме за столицата, за малкото градче или за малкото село. Но такова заболяване да на всички... Да не се взема толкова на сериозно повечето хора, да, също. Да. Това е. А защо на книгата сте се хванал за главата? Ами защото... На курицата. Ние видяхме. Сега ще ви кажа защо. Първо, мисля, че ми е рано да напиша автобиография. Мислех. От книгомания издателите ми предложиха и дълго време отказвах и се чудех. Не е ли нещо като да бие за последно камбаната, малко човек да напише? Да. Да. Но винаги човек има какво да каже на хората и за мен това беше предизвикателство. Да се върна в годините назад, да се сканирам като човек отстрани. Mm-hmm. Да си направя селфи. Да, но тъй като всички селфи. Ме познават като човек в публичното пространство, занимаваш се с усмивките, да кръстих хумористично селфи. Каква е равносметката? Смешна ли или е тъжна? Защото в книгата споменавате, че смешното е сериозен въпрос и не е лесно да разсмиваш. Трябва да се подходи сериозно при подготовката, при всичко. Да, хумора е оръжие. И лекарство. Някой казва, че хумора е здраве. Така че трябва да се приема на сериозно и да има консултации преди да го приеме човек от лекар. Но равносметката е следната. 45 години на сцена не са малко. Първата ми изява беше на 8 декември 1974 година в зала Христо Ботев. Казвам професионална, защото тогава получих първия си хонорар. До ден днешен, пътувайки по света, навсякъде по света, срещайки се и с българи, и с чужденци, равносметката ми е следната относно моята професия. Все по-тъжно става в България. Все повече енергия, повече мисъл и повече работа трябва да извърша, за да направя моя спектакъл такъв, че хората да се смеят от сърце. Това се стане. Но времената са такива. Mm-hmm. А как беше преди 89-та година? Това е много интересно. Ако да правите едно сравнение, защото със сигурност тогава е трябвало по-иносказателно някакси да се правят смешките. Не, тогава имаше и хора, които седяха съвсем сериозно. А вашите смешки понякога са доста остри. Ами, да, вие сте млади, някои възрастни ме срещат и казват: господин Тоджаров, ама казват тихо. Там, дето пуснахте 83-та година, оная Тодор Живков в касета. Сякаш още ги е страх. Бяха трудни времена за хората, които работим. Имаше едни служби, които, например, ще кажа с пример, в НДК, играйки един спектакъл, аз говорех, имах тогава такъв материал за интервю на Крава Рекордьорка, която казваше: моля ви, когато ме слагате на тезгяха, да не пише телешко, а да си пише Крава Рекордьорка, защото аз цял живот не съм била теле. Само един мъж ме гледаше сериозно, беше с вратовръзка. Мислих си, че е чужденец. Накрая дойде и каза: спрете да говорите за увеличението на месото, ще ви приберем. Такива времена бях. Това е истински да, съвсем сериозно. Бяхме лека му пръс с един велик българин, Тодор Колев. След години, говоря по онова време, така нареченото развито социалистическо общество, което после лидера
на тогавашната партия каза, оказа се недоносче, другари. Аз вече не знам ние какви сме. Недоносени сме явно. Тогава угрозата да те хванат и да те приберат и сигурно да изведеш и боя. Сега обаче има едно друго явление в щатите, много се забелязва, политическата коректност. Някой го обвиняват в расизъм, защото се пошегува примерно с някой чернокож. Тук какво правим, господин Тоджаров? Защото в книгата видяхме много смешни ваши сказки от така младежи от Нигерия, с които сте в общежитието заедно. Ами аз не деля хората на хора, имащи една или друга религия, имащи един или друг цвят на кожата си. Въпросът е да носиш доброто в себе си и да правиш добро. Всичкото останалото за мен е, което ние българите за жалост притежаваме, омразата, неуважението към другите, ми е чуждо. И аз съжалявам, че идват такива у нас, които с българското знаме на корема си и с един кръст крещят и правят така. Недейте, 21 век, ние искаме да се върнем, може би, столетия назад, което е грозно. Трябва да се мисли повече, дори и за това, което се говори. Да кажете и за един голям спектакъл на аудиторията, която със сигурност много ви обича и уважава. Кога? Къде? Има ли още билети? Билети няма. Няма. И многото приятели, които ми звънят, ако сега не гледат, аз се извинявам, но не мога да направя след спектакъла втори. Даже днес ми звънна приятел Румен от Плевен и каза, виж какво малко късно, ма два билета, отвърнах румба, т.е. чувство за хумор. Обади се на 18 октомври, ще ти намеря. Спектакъл е на 17-ти. Събрал съм истински приятели там. Няма да ги изборявам всички, Теодоси Спасов, Петко Трамвайнова, Пет, всеки, с който съм работил. И чествам 45 и 65. Като мога да благодаря сега от вас, може ли да благодаря? Благодарете на Министерството на труда и социалните грижи, които за нас, актьорите или певците, които няма да можем да се пенсионираме, защото липсваме в архива, благодаря им, че взеха решение да ни кремират, да ни вкарат в пясъчни чистоници, да си доработим, за да няма неумрял творец. Мерси, много успех! Аз чувствам за хумор и здраве за такива неща. До утре!